Тук си стърли фейлхард. Здравейте хора, моя клип, сега ще играем фейлхард. Естествено и играта е доста готина, не е готина като за някой, но за мен ме кефи. И сега ще снимам видео. Така. Сега ще видите. Аз съм играл и преди. Но просто реших да поснимам малко на играта. Тя е бая дълга, няма мога да я правим от първия път хора. Но не ще се покефим малко. Сега да видим дали ще мине. Трябва да се хващам, знам какво трябва. Нали да сме. Това е 3 звезди хора. Пак е нещо. Кам. Снимам поръх. И така свършил. Бил пушил. Добре. Има едно ниво, което ми е много важно. Още си активно. Не успеем. Чакайте. Абе. Чакайте, ще ми се появят някакви тъпи реклами. Не знам. Звезди. И пак. Крокодилчето готово да ни къпне. Така се. Да го видим. Чакайте, дай да отначало. Една звезда и била. Била хора, била. Чакайте, че тук някакви тъпи реклами. Сега трябва да видите какво ще направим. Могат. Сега трябва да се продължим. Някой ме снима, май. Знам някой ме снима. Най-готино направение човек. Там. Сега продължаваме нататък да видим какво са ни подготвили ние.
Магично трябва да скочим там горе, не знам това. Но някакво магично трябва да се скочим. Не е магично. Не, трябва да се звезди. Чудесно. Така. О, не, това не ми беше. Чакайте, хора, пак да пробвам. Готиното ниво. Готиното ниво. Са в басейна. Са 6 минути. И това като да прави. Това не е един просто басейн. Това е много като идиот. Хаос е това. Това не е разно. Чакай да запахне там. Добре, както беше разочароващо. Ако по него минахме. Това трябва да такова вкъщи като да работи. Това е ужасно. И сега се провалих. Не кажете, какво е това? Да не ви се кара така. Посмотрено като не една звезда. Добре. Така, откъм начини са това тук. Добре. Сега ще гледам на града. Сега ще видите кой е град тук. Добре. Тук. Ооо, човек, това заболя. Хора, това заболя много гадно. Да. Някой може би се усетил вече за игра, че... Така, сега ще продължим с нивата. Пърки, казахме за някакви тъпи реклами. Сега, продължим с нивата. Да и така е готов тази игра. Който иска му си изтегне. Се изпътахме. Добре за нас. Не бях помня да се изхвърля. Я верно ще се изхвърля от температурата. Взехме я. Взехме последната звезда. Така, хора. Сега ще помагаме. Чекайте. Ау! Това беше кави. Не можах да взема звездичка. Но минахме нивото поне. Така. Да продължаваме нататък.
Беше гадно, хора. Как се замазахме? Само се размазахме на кюфтенце. Само знам, че се размазахме на кюфтенце, пък другото го не знам. Как се прави? Обаче паднах някаква градина, нещо... Вода ма е падна, ще не знам. Пак се размазахме. Не беше готово. Не мога да качвам поне водата, така съм да го спомена, защото някой ще може да ми иска да качвам. Това съм ясно. Не мога да качвам. Както виждате, запала там. Пълна и се размаза като пълен дебил. Добре. Даже си потопихме. Това ако не кача. Цопнах. Не беше трети опит. Така. Опа, оу, сещам се за това ниво, хора. Това е много гадно ниво. Ой, якдали, якдали. Иначе с... Как се размахнах масно. Нека програмата ми пък спря. Тя реклами. Много спря. Касета, не ми се такова реклами, иска да си играе играта. Така. И сега... Това го не е готино. Още искам. Е така. Хио, е това ми е най-гадното ниво на ръстата. Ето за това ми е го мразата на ниво. Защото се не мога да го мина, хора. Една звезда изкара. Видяхте? Една звездичка, едва. На втория път. Вау! Добре, това не е за мен. Ясно е, но поне го минахме, да? Пя... Крайла... Това има... Нямам пари. Нямам пари. Още за... Това. Да не знам в това ниво. Чекай, че знам. Да. Искам най-много. Трябва да ви кажа къде не искам. Ето омото. Това какво? Мечина. Ето омото.